Тази супа ухае на детство. Днес правя супа топчета. Нарязвам морковите, лука и чушката на ситно и ги слагам в тенджерата. Добавям около 5 супени лъжици олио. Добавям около 1 литър вода и оставям да заври. Оформям топчетата. Добавям 2 супени лъжици пикантина. Топчетата вече са в супата. След това добавям ориза, разбърквам добре и оставям супата да ври още около 20-25 минути, докато всичко се сготви. Правя застройката от кисело мляко и брашно. Намалям котлона и добавям внимателно застройката към супата. Оставям да поври още около 10 минути на слаб огън. Готово! Класическа домашна супа топчета, топло ароматна и много вкусна. Ако рецептата ви е харесала, харесайте видеото и се абонирайте за още домашни рецепти. Благодаря ви!